по-назади. Всичко момре, и чака море. Всичко момре, и чака море. Всичко море. Внимание, Йосиф Парижки, Саимов, от земята. Специално Панчовски, ги чака да продължава. И е хана ръчка. Внимание, Йосиф Парижки, от земята, ги чака да продължава. Внимание, Йосиф Пръшума, та Иринка, ги чака да продължава. Весталя и още 5 точки Талтаниус, специално от Панчовски, кючека да продължава. Внимание, и още 10 точки Пантов, кючека да продължава за неговото сито. И така, и още 10 точки Томентос, и още 10. Колко пари от Раковски пристига, специално Панчовски. Канчо, продължаваме качамак о Панчовски. Внимание, нека ръчка с малко танцики, ръчка. Ади ръчка. Внимание, и още 5 прочумата Иринка, ги чека да продължава за нейния прав. И още 5 точки от племенника от Раковски, ги чека да продължава. И още 10 точки от майка му. От Раковски и чека да продължа. И още 10 точките. Данчо, малко за внимание. Пристигнаха от дядото. Иска Воранок кичеки. Фурикано. За дядото! Давай, дядо! Внимание, и още 5 точки Раковски! И още 5 точки за Ганчо Стрелата! И чека да продължава! Така, чакаме следващия задара. Никой да ни се сърди, че